при нас е човек, който често гостува и който съвсем наскоро пак свързан с скандалите около Кирил Петков беше наш гост. Това е председателят на Екогласност и на Федерацията на потребителите в България, също председател Емил Георгиев. Добър ден в нашото студио. Сега да вмъкне и още една подробност. Вие, освен че сте коалиционен партньор на БСП на парламентарните избори, вие сте втори в листата в 25-ти многомандатен избирателен район, където Корнелия Нинова е водач. Така, за това ще поговорим отделно. Обаче, не мога да не започна с най-важната тема. Улиците са пълни, различни браншове и сектори непрекъснато протестират. В момента днес много хиляден митинг на миньорите от Мини Марица Исток заради очакваните на благополучие. Вие подкрепите ли техните искания? Как тълкувате тяхното поведение и техните желания? Вие преди малко споменахте в анонса, че отдясно минавате в ляво. Да, ляво. Пълно е нормално. Тази държава ще бъде в процес на нормализиране тогава, когато не се прави драва между ляво, дясно и център. Стига тези са на принципи основи. Тогава, когато има здраво ляво, здраво дясно, здрав център, и хората се разбират, и тогава вече в споровете се ражда истината. Да. Така че това, което мога аз да кажа по тези протести, няма как да не се подкрепи искането на тия хора. Аз съм социално ориентиран. Да. Вие знаете колко пъти съм споделял болката си за тежките социални проблеми, които минават ежедневно през Федерацията на потребителите. И няма как да остана безучастен към притеснението на тези хора. Така че аз подкрепям напълно. Вие подкрепяте протеста, но те имат претенции към правителството, че не са отстояни интересите на държавата, че не са отстояни техните искания. Кажете какво трябваше да направят нашите министри и нашето служебно правителство, именно в областта на енергетиката. Значи грехът с плана за развитие, както на предишното правителство на господин Бойко Борисов, така и на сегашното правителство. Те не са солидарно отговорни, защото едните по една и друга причина не го внесоха. Има преди 6 месеца беше това. Да, и след това започваме с отговорността на сегашното правителство. Доколкото знам, този план трябва да се внесе, може би, утре или други ден. Приключва срока. Но ние сме закъснели страшно много. И да кажем, ако започне един процес на преговор и заради тези хора, които са на улицата, това е въглищната промишленост. За зелената сделка, която започна да се надува като балон. И мисля, че в един момент ще се спука. Аз днеска бях на една среща, организирана от евродепутати във връзка с новите принципи на развитие на Европейския съюз. И аз им казах така, Европейския съюз се превръща в лоби за джендъри. Да. И трудно можем да го спорим. И започва да работи с критериите на болшевистската революция от 1917 година. Защото Европейския съюз започва да ни налага едни принципи по една и друга причина, които ние, другите държави, сме длъжни да се съобразяваме. И никой не си задава въпроса, да, зелената сделка е нещо хубаво. Аз съм представител на първата евтехнична Да. Партия. И се очудвам, че зелената сделка нещо. И няма как да не се обръща внимание на промените в света. Но, задаваме ли се въпроса какво стои зад зелената сделка? Какво? Ами ако стоят лобистки интереси на газовите компании. На газовите? Да. Никой не си задава, защото днес на тази среща се говори, че как ще добиваме електроенергия от разпада на сероводорода в Черно море. Аз гледам човека, който спомена, че има дори патент и му казах, вие смятате ли, че ние ще доживеем? Това се случи. Че някога може да случи след 20-30 години, но хората, които днес протестират, защото знаят, че имаме прието разпореждане до 2025 година да закрием мините, битката в момента трябва да бъде да се отложи срока, както го прави Полша, както го прави Германия. Да кажем, един оптимален срок трябва да бъде с хоризонт, да кажем, 2040 година. Защо не 2045 година? Тогава поетапно с ангажиране на всяко правителство да се вземат мерки. Някои казват, че да, тези централи ще заработят на водород. Да, някога. Така както са мислили, че ще има подводници преди 100 години, то е факт. Да, факт но има, да. С разбиване на молекулата и използването на водорода като гориво, сигурно ще стане, но ви уверявам, че ние няма да доживеем. До тогава в други поколения ще това. Да, около 100-120 хиляди души пряко заети и косвено заети.
Така че не само споделям тази мисъл, че зад зелената сделка, която е прекрасна по принцип, стоят и лобистки интереси. Ами виждате какво става и с офшорните зони. Да. Тая дъвка дъвчеме от сумата и време и по някакъв начин бягаме от проблема. И обществото... То даже не е това неморално, не то не е и не противозаконно. Не е морално. Ма не е противозаконно. Разбира се. Сега оттам нататък други въпроси, не е теория на конспирация, но защо примерно точно сега се вади този проблем на бял свят, когато се очертава голяма криза в Европа, не само България. Имате ли отговор на тази въпрос? Ами аз мисля така. Ами ако някой съзнателно се опитва да насочи тия парични потоци в друга посока, ага. Примерно в Съединените американски щати. И вади. От кого излиза тази идея? От един ваш колега от Бивол, доколкото знам. Да, той е участник там. В... Така, да. Който има участен офис в Париж. Откъде излиза информацията? От него. С кого е свързаната? С Америка за България. Да. Прокопиев, разбира се, и всички други там. Ваш любим герой, да, на новото време. Право се умилявам от... Да, ви много се умиляват. Да. Добре, така че ви... на тежко положението в момента и тези хора имат право да отстояват правата си. Те трябва да знаете какво ще им се замени сегашната трудова дейност. Това са миньорите. Да. Пътищарите, както ги наричат. Строителите на пътища протестират, медици протестират. Кой ли вече не протестира? Бизнеса се закани да излезе на протест именно заради цените на тока, защото те просто ще фалират по-дребните производства. Кажете за цялостната економическа ситуация в страната, как я оценявате? Тя е създадена от това правителство, не от предишно. Ние сме вече в процес на обратно броение от днес, така да се каже. Партиите имат своите номера, кандидатите за президент да. Също имат своите подредиха номера. Се. Наред с предизборните вълнения, ние все повече задаваме въпроса на къде сме се запътили. Много точен въпрос. Преди няколко дена слушах кандидата за министър-председател, този, който искаше да ни замаява и да обсебе екогласно с него. Шахме да стигнем, а вие дойдохте само до тази тема. Кирил Петков каза, че нас ни чака светло бъдеще. Да говори като консумалка. Никаква тежка зима. Просто зимата ще бъде много лека. Въпрос е за кого? За него? За жена му? За близките му? Не знам. Може би се говори с Господа, каква ще е зимата. Не знам дали говори с Господа, но на лице е, че в България има около 1 500 000 – 1 600 000, които са на ръба на оцеляването. И тази криза, която се задава и с горивата, тя е факт, че не е само България. Да, дема цените са в България и ги плащаме. Но интересно е какво става с цената на електроенергията, защото цената на електроенергията днес на борсата надмина 550 лева да. За 1 мегаватт час, което е наистина убийствено. В същото време, какво се получава, ликвите по кредите, вероятно, те ще скочат. Цените на храните от първа необходимост. Хляба вече 2 лева и това не е нормално. Олиото, колко е олиото, стана олиото като днеска, мисля, че пак е по-скъпа. Така че, като прибавим и това, че в България COVID-а все повече пълзи и пълзи. В момента е във вихъра си. Аз го казвам, защото съм препатвал тази. Да, вие минахте история. През това заболяване тежко. Най-нисък процент на вакцинирани и се очертава една... Най-висока смъртност. Най-висока смъртност. Много, много тежка ситуация. Като прибавим към това, че от 1 януари ще има увеличение на цената на парното и на електроенергията с да. 30-50%. Да. И се очертава много тежка зима. За разлика от господин Кирил Петков, аз смятам, че зимата ще бъде наистина много тежка. И аз го усещам по хората, които идват при нас в Федерацията на потребителите. Да, разбира се. Да. Вие имате пряк контакт с тия хора. В такъв случай. Вие как оценявате... Тия хора е ясно как я оценяват дейност. Те са на улицата и казват, ние сме против вашата дейност. Лошо ви оценяваме дейността. Вие каква оценка слагате на дейността? И това е, ние сме в президентска република, господин Георгиев. Ние живеем вече месеци наред в президентска република, 6 месеца. Как оценявате дейността? Знаете ли, служебното правителство първото тръгна с добър старт. Имаше... добри мерки, които поне... На Бойко Рашков ли имате предвид? Да. Да? Да, точно така. Не за нещо друго. Той защото постави под целен режим тези, които купуват и продават гласове. Всичките. Не цитирам нито една партия. Казвам, че в това... Той ходи и страхува хората просто. Не би казал така. Ами, елате да видите какво има връчва. Да, но аз съм участвал в предизборни кампании. Елате да видите какво става във Ромсте Махали.
Там се купува и продава, де се казва и кожа. Знаете ли какво ми казаха? Да. Че вече никой не купува избиратели. Купуват се председатели на районни комисии. Не е верно. Просто не е верно. Там, където има ромски квартали, купуват и продават босовете. Обикновените хорица не. Но тъй като говорим за правителство, да, тръгна общо взето добре. Но второто правителство, ако ме питате каква е оценката, сегашно. При, да, сегашното, при най-богата фантазия не повече от 4 по 6 балната система. Е, така, оценявам аз. Но считам, че това се дължи и лошия имидж, който става все по-лош. Ето тия хора за това са тук, не виждаме. Се дължи на действията на някои министри, които фърлят сянка върху намерението, първоначалното намерение за прозрачност, за добри намерения и така нататък. Кого визирате от министрите? Ами, очеваден пример в това отношение е любимеца на еколозите в момента, министра на околната среда и водите, Асен Личев. Какво? Аз имам няколко аргумента, които ще ги посача, защото поставяме го него на първо място. Забележки имаме по отношение на министра на туризма, защото имаме конкретен случай, в който се прикри обсеване на площ от морския брег за частни нужди, без да е обявен като... Че нали дойдоха да се борят всичко това тия хора? Е, аз не казвам, че за това... А Личев какви ги е свършил? Личев, започваме с това, че той, откакто е министър на околната среда, съвсем съзнателно прикри раздаване на европейски средства по оперативна програма околната среда в много големи размери и то на широбаджанарски принцип. На кого бяха раздадени? Сега ще разберете, защото за първи път във вашето студио ще излязат имената на фирмите, да, с следните размери. Считам, че това прикриване е обслужване на корпоративни интереси при всички положения. И с това си действие той се види като контрапункт на обществен интерес. За какво става въпрос? Да, кажете. За оперативна програма 2014-2020 на България са отпуснати 2 милиарда и 600 милиона лева. Така. Които преминават през оперативна програма околна среда за различни такива екологични проекти и така нататък. Директор на оперативна програма околна среда по това време е Валерия Калчева. Да. От справките за... Да. Известно ми е лицето. Не, самото лице на... не, но името... Да, и особено и майка. И... Да, те са в комбина. Да. От справките за спечелени обществени поръчки, вие се усмихвате, но нещата са много сериозни, защото става въпрос за раздаване на пари на широбаджанарски принцип в размер на 300 милиона лева. На колко фирми са раздадени? Основно на две фирми. Едната е Балканика Енерджи с управител Аглика Георгиева. Нейната фирма печели поръчки в 13 общини на стойност 95 милиона лева. Само 95 милиона. А в участие с повече от един договор 133 милиона. Е прибрала. Да. След тая фирма се нарежда Бет Инженеринг. И тук е вече интересното, със собственик Бото Табаков, който има нещо общо с Екобалпак. Фирмата печели поръчки 20 общини на стойност само 13 милиона, по-малко. Участие, да, повече от една фирма, обаче отива на 168 милиона. И още двете фирми печелят обществени поръчки над 300 милиона. Какво е интересното тук? Добре, че синът на Бото Табаков работи в оперативна програма околна среда. Това е явен конфликт на интереси. Да, за вас и не само за вас, това е конфликт на интереси за всички, но не и за сегашния министър. Да. И по-интересното следва по-нататък. В началото, съжалявам, че не донесох писмото, в началото на януари на вниманието на министър-председател, министър на околна среда, идва един сигнал от бизнесмен, той си името посочва и фирмата, да, в което не казва... Анонимен. Че идва тази дама, коя дама? Аглика Георгиева, и му казва, дай сега да сключиме договори, няма никакви проблеми, ще спечелиме поръчките. Жаки, а Жаки е прословутата Жаки, която майката на директорката на оперативна програма околна среда по това време, казва, тя ще ни уреди, всичко е готово, човекът обаче излиза много по-съвестно, отколкото те очакват. Пише това писмо и веднага министър-председател разпорежда на министъра на околната среда и министъра на околната среда уволнява въпросата директорка Валерия Калчева.
Аха. Майката е Жаки. А майката е Жаки? Да. Която е била преди това заместник мед на Благоевград, след това е работила при омбудсмана госпожа Майя Манолова. И след това е била съветничка. Кружката си малпашка. Въобще е жена с големи такива възможности за уреждане на такива сделки. Добре, де, ма той. Значи, в крайна сметка те са уволнени тези хора. Значи, министър Емил Димитров уволнява Валерия Калчева. Емил Димитров го уволнява, да. И временно на нейно място е назначена госпожа Гергана Грозданова. На базата на нейния доклад на госпожа Грозданова се разкриват огромни нарушения в оперативна програма Околна среда. Под ръководството е Жаки. Да, господин Димитров, Емил Димитров, изпраща сигнала до главния прокурор. И тъй като всичките тези неща са извършени през 2020 година в последния период и те трябва да отидат веднага в Брюксел, така е процедурата. Да. И оттам сигнала на главния прокурор на България е препратен на главния прокурор на Европейския съюз. Ага. Очаква господин Кьовеши. Кьовеши, да. Очаква се, между другото, е стартирала процедурата, очаква се голяма проверка. Вероятно ще има санкции, които тия санкции ще ги плащаме ние и вие. Естествено. Милионите хора. Чакайте между сега. Има още 10 проверки, пак за нарушения в околната среда. Интересен въпрос е какво се случва с госпожа Грозданова. Какво? Когато за служебен министър е назначен господин Личев, той моментално я освобождава. Ага. Той уволнява. Наред с нея уволнява и директорката на дирекция отпадъци госпожа Славея Стоянова и директорката на дирекция води госпожа Илияна Тодорова, която последните месеци, така да се каже, са назначени за заместник-министърки. Те са специалистки с изключително богат стаж. Те нямат отношение към тези неща, които се случвали? Те нямат отношение, но те трите дами са били стожер за реда в Министерство на околната среда, когато идва министър Личев. Той ги изгонва. Изгонява се от там нататък. А тия да не би да ги е върнал пък? Изгорените. Тази, която е на околната среда, Валерия Калчева, е върната. Е върната. Не само, от Личев. Е върната. В началото, когато господин Личев е назначен за министър на околната среда, той предлага тая Валерия Калчева за заместник министър на околната среда. И защо не става? И тъй като има процедура против него, против нея, не достъпа до информация. Няма достъп. Моментално тя се е вживяла в ролята на заместник-министър една седмица, освобождавате. И тя се връща на оперативна програма Околна среда. И сега се раздавате. Жаки чака. Жаки чака. Да се размине и да тръгнат. Добре, вижте, значи вие тук дадохте обилна храна на прокуратурата за действие. Само, че съществена въпрос, защо прокуратурата мълчи? Дали мълчи? Защото днеска разбрахме, че всъщност тя разследва отдавна Кирил Петков, от август. Не, за Кирил Петков не знаех. Става въпрос. Аз говоря за това, дали мълчи, дали не разследва. Конкретно, вижте, от Европейската комисия твърдят, че специално за България най-големите корупционни сделки се извършват в Министерството на земеделието. Не е вярно. Не е вярно. Най-големите корупционни по мащаб и по наглост, такива сделки, ето както ги посочихте, примерно, се извършват в Екоминистерството. Екоминистерството, прокуратурата мълчи. Не знам дали този министър не се го приеде за някаква свещена крава, защото той има и нарушение за кораба, който ние, мисля, че един път обсъждахме кораба Верасу. Защото той вече потъна. Нищо, ще отгоре потънал. Въпросът е... Извинете, но мислите ли, че... Извинете, прекъсвам ви, защото аз следя какво пишат морски хора, както се казва. Да, тоест, разбиращи от тая работа. Там като че ли имало някаква стока, която просто е била покровителствена. А вие спомнете си, че стока... във вашето студио на миналия път аз зададох въпроса, а дали само Амания Веселитра имало? Да. И защо... Дали министър на околна среда или някой друг идиот разпоредиха да се разтоварва амониевата селитра? Ма дали това е амониева селитра? Чакайте малко. Но нека да е амониева селитра, която беше изсипана в морето. И те първа екологичните катастрофи предстоят. Защото те можеха на принципа с шнековите устройства, така както примерно с пшеница, от този кораб се прехвърля на брега. На брега. Въпрос е, освен амониева селитра, какво е имало в този кораб, защото това вече очевидно. И кой е покровителство това? А защо Министерството на вътрешните работи и дали въобще се е
задействало да се провери. Не. Може да се задейства. Не. Не мога да ви отговоря. Не. Добре, да оставим тази тема. Ние, аз разбира се, не сме експерти по нея. Други неща. Да вземем Натура 2000. Значи, ами това са тия на Прокопиев. Естествено, защото аз мога да задам риторичен въпрос. Ма те и другите са на Прокопиев. Каква е връзката на министър Личев с бившата министърка на околната среда Нона Караджова? Каква е неговата връзка с Ботьо Табаков, освен като изключен сина му? Вярно ли, че те са били и служители на една и съща частна фирма? И така, на коя частна фирма? Ми, примерно, Еко Булпак. Ага, да. Нали? Да. Защото нещата явно ще изкристализират и аз не се съмнявам, че този министър май ще последва пътя на предишния министър Нена Димов. Ага. Сега само да ви попитам. Вие, разполагайки с толкова информация, в нашото студио сте изнасили много информация. Предали ли сте всичко това на българската прокуратура? То е дадено. От екс-министър Емил Димитров. Всичко е дадено. Сигнал и е прецето. За това казвам, че се очаква много сериозна проверка. Между другото се проверяват още 10 случая. Да. Какво ще излезе? Надявам се прокуратурата да се задейства и цялата истина да излезе на бял свят, защото ето, и заради тези хора, които виждаме тук на протеста, част от тези пари са изсмукани, извинете за грубия израз, и са тръгнали към тези фирми. Сега, така, обаче, чакайте сега аз да ви попитам. Вижте какви работи вие разкривате лично, защото работите по тази тема. Еко, темата е вашата тема. Друг един симпатяга на Румен Радев дойде и се опита да ви прибере партията под някаква форма. Вие тук разказвате на всички за това. Всичко това се върши обаче, нали, разбирате, че не се върши от някакви други хора, именно под егидата на Румен Радев. Той е човека, който е назначил един измамник. Не знам дали... Не, мисля, че не бива да се хваля той грех върху президента, но... А върху кого? Негови хора имат грехове. За, нали, за Кирил Петков? Не, говоря за господин Копринков. Ама Копринков ли е назначил Петков? Той не го е назначил, обаче той прикри нарушенията на този министър. Наличев. На околната среда. Копринков? Цялата чакайте сега. Информация е предадена на господин Копринков. Не. И на още един служител на президентството. Те не се задействаха, което означава, че са ги прикрили. Господин Георгиев, да? Ние с вас сме живяли и в едни други епохи. И там беше добрият Адолживков и всички наоколо бяха някакви много лоши хора. Айде да не влизаме в този сюжет. Не, вие нали разбирате, че аз не съм адвокат на президента. Ама... Но аз говоря на базата на това, което е минало през очите ми. Добре, това ваше е. А Петков, който вече... Значи тук даже няма казус вече след онова, което изнесе Конституционния съд. Очевиден лъжец и мошенник. Подписал декларация пред президента. И сега това му прави политическия проект. Вие нали съгласите с мен, че аз имам най-голямо основание да коментирам. Ма абсолютно ще се съгласа. Вие двамата харвардски. Нови политически мускетари, би казал аз. Защото те дойдоха при мене и по един възможно най-брутален начин искаха да обсебят партията. Казано по друг начин, да открадна. Да, нали? Вие разказахте. И аз категорично им отказах, но понеже слушам, че те говорят за чест и достоинство и отговорност. Почтенност. Почтенност. Аз си мисля, че един почтен човек, не само в политиката, а и в живота, или пък да кажем не само в живота, но и в политиката, той наистина трябва да е почтен и да не заблуждава хората, да не подписва документи с невярно съдържание, както той е подписан на 20 да. Май. И там... 10 май, между другото, се разполагам с копия от неговата декларация, където той пише, че знае какви са последствата. Да, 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 публикувано и, всичко това е да, на че, сайта. Знае, че отговаря на наказателния кодекс. Член мисля 100... Не знае 30, кой е члена, не, 311. Добре, добре, но чакайте сега малко. Това... За да продължа. А пък когато говоря за почтеност, не е редно да крадеш и чужда интелектуална собственост. Естествено, това е Асен Василев, за него говорите. Е, да, така се казва. В дела е имало. Да. Но, вижте, сега тези хора правят проект насърчаван от Радев и Прокопиев, който, между другото, според анализатори, според социолози, които изчисляват, удря по БСП доста сериозно. Не би казал.
след като, не би казал, не само по БСП, значи БСП е част от коалицията, да, тя е... Да, базата, по вашата е лява коалиция, това имам предвид. Но мисля, че... Аз не си довърших изречението. Това беше тръгнало. Наистина беше тръгнало и в дъното на това разбиване на лявото пространство, на БСП и на коалицията като цяло, стояха няколко души от президентството, от които аз твърдя категорично, че един от тях е Копринков, защото... А кои са другите? Ами, сигурно има и други хора, защото не вярвам само Копринков, но той мене ме попита какво става с разговорите. Друг не ме с Петков. За Петков, да. Така че... Ема Петков каза, че те казали на президента, но той ми казал, действайте. Не съм чул тази фраза. Моля ви. Ако Петков е казал в разговор с мен, Петков извечно каза, че президента не знае, защото аз казах така, ако това е проект на президента, как се говори, публичното пространство, искам среща с него, защото аз лично се познавам. Той е края, в който аз живея. Те казаха, да, не, президента не е запознат, от там нататък мисля, че... И ми каза друго, той публично. Но това знах аз. Че Копринков. Да. Не, той просто ме убеди, когато разговаря. Е, добре, значи тези хора ли разбиват? Ба, чакайте сега малко. Мисля, че процеса на разбиване спря момента, в който ние изкарахме информацията на бял свят и с... Коя информация? За партията? Да, да. И не мога да твърдя, че БСП и коалицията като цяло са разбити, защото резултатът показва, че може малко, но мисля, че за последните две седмици качихме 2%. И това го казвате вие. Сега. Да, ние не го казвам. Социологите го казват. Да. Вие водите след Корнелия Нинова. Знаем, че в БСП има сериозно напрежение. И то именно заради гражданските квоти. Не, това не мога да кажа, че има сериозно напрежение. Вероятно напрежение от тия, които на всяка цена искат да се разхождат по залите на парламента, е така да тряха с пръси и се правят на велики. Да, тия създават напрежение, вероятно в БСП, но аз, ако знаех за напрежение, вие ме познавате много добре, в прав текст ще го кажа. Да, аз не съм усетил да има напрежение. Не сте усетил. Да, твърдя, че не съм и адвокат на госпожа Нинова. Ма събират подпуски за свикване на конгрес в цялата страна, социалистите. Там има една вътрешна позиция, която са неудовлетворени, но извинявайте, Красимир Янков да събира подписка. Ма не е само той, и други са. Но това си е проблем на БСП. Да, Красимир Янков не е член на БСП. Е, да, де, но беше. Е, беше отдавна. Той си има... Кандидат за министър на вътрешните работи. Още кандидат за слава. Еми, каквото му обещава Корнелия Нинова сега? Няма какво да му съсърдим на Красимир Янков. Вижте, аз... Човекът твърдя, обещава да мисли. Твърдя, че екогласност показва и доказва своето място в политическо пространство с една принципна. Да, ние сме леви. Никой не успорва това. Всяко екологично движение е с ляв профил и в това няма нищо лошо. И пак твърдя, лявото и дясното трябва да ги има на принципна основа. Без тях не може да мине. Всяко общество... Стабилните държави така стоят на два крака. Да. Лява и дясно. Надявам се да ние с вас да доживеем в няма България. Няма да стигам до там. Не дайте мълчайва, защото съм сигурен, че няма да доживеем електроенергия да се добива от разпада на серните такива съединения в Черноморе. Или, примерно, водорода да е носител на енергията в ТЕЦ. Понеже казахте принципи. Да, аз да. Също съм така последовател на принципите и често си патя заради това, защото принципна ми е позицията, ма не се разбира от другите, защото нямат информация. Чиста, нямат информация. Да, моите съвест кристал. То така се живее лесно. Но да ми кажете, след всички тия неблагополучия, тук, засечени от вас във Веко Министерството, след този скандал невиждан с погазване, потъпкване на Конституцията от министри назначени от Румен Радев, вие продължавате да подкрепяте този човек за втори мандат? Къде е принципа? Да, естествено. На кой принцип? Дайте ми основание да мислим, че обратно. Ето аз ви дадох. Грешата, кой може да му убеди мене, че президента носи отговор за поведението на... Еко министъра си, ми той е негов, той даже не е избиран. Той ще го е назначил. Той може да избере и мен и вас. А не може. Говоря по принцип, защото някой трябва да ни предложи. Вие да не смятате, че президента познава всички министри. Ами какви са тия хора да му предлага такива? Какви хора общува този човек? Ами ето примерно за този въпрос на Личев е предложен за това, защото е бил дълги години директор на дирекция води в Министерство на околната среда. И между другото, носи към други хора. Те са отказали, защото са знаели какво има в самото министерство, че там е бомба със закъснител. Но този човек отива там с задача да прикрие нарушение.
Може би също се отнася. Ама с лекара как го назначава? Добре, Петков кой му го е предложил? Ако знаеш, ще да ви кажа. Не са ли сещате? Не. Един ваш любимец. Вижте, не ме карате да се разплача, защото когато ми говорите за... Но поплачете се, защото той е за рев, да ви кажа пък. Аз се разплаквам от умиление. Поплачете се, не е умиление. Не е специално да за него. Да не плачете после по-добре сега. Вие много си спомняте, когато имахме дела с този... Любимец. Розовобузест. Ако зададем въпроса, кой е най-розовобузестият олигарх в България, говоря веднага. Да. Има и снимки по въпроса, да. На гледни материали. Няма нищо лошо да е с розови бузи, както примерно аз съм с... Може би се изчервява от неудобство. Възможно, не знам. Но нали се спомняте, когато в едно предаване с вас тук ви казах как се е движила моята сага с него, когато излезе неговата съпруга, като свидетелка, тя беше втората и други свидетели нямаше. И когато казах, че аз съм лош човек, заради мене той пил лекарство с шепи и най-тъжно му останало и тежко, когато отишъл на женския пазар. За краставиците, спомням се. Да купи краставица, една продавачка го погледна и каза, не, той е убиец, няма да му продам краставици. И аз тогава попитах, добре, вие сигурно ли сте, че той заради това плаче или може би, защото го изоставила любовницата? Оля! Съдиката ми отнева. Да, тук сте навлезли в едни дебри. Добре. Да, защото когато говорим за него, той стои зад много на така начини проекти, защото този проект, аз го наричам и джендърски проект. Извинете ми за израза. На Петков Василев. Да, защото като знам, кои са в Демократична България и особено хората, които са свързани с гей парадите, там, значи може лесно да се досетим, че и там има принос на Прокопиев и джендърите. Между другото, те джендърите овладяха Европейския съюз. Още има и нормални хора. Не все още, ама на там върху. Но само да ви кажа, още при встъпването на Радев, просто си, не, принцип, вижте, момент аз, да ви кажа нещо, може би ще научите нещо. Защото ние категорично заставаме зад него и призоваваме хората. Независимо от какво. Не, нямаме основание да твърдим обратното. Ако имаме основание, ето казвам ви за Личев. Аз ще ви дам още един аргумент за Личев. Ама не ви давайте за Личев, защото това е Радев го е назначил. Не, защото говоря за екология. Ама Радев го е назначил. Радев го е назначил, обаче кой попречи за предвиждането на плана за развитие? Един от хората, които са виновни... Правителството на Радев. Личев, защото Личев е отказал да се даде екологична оценка. Да, това е без това не може. Това е факт. Това не, без това не може. И той е разпоредил да няма екологична оценка. И някой трябва да му зададе въпроса, кой е виновен, президента ли той? Той е министър на околната среда. Затова ви казах, явно някой приема Личев като свещена крава в това правителство. И затова това правителство също носи отговорност. Радев е този, който може да уволнява и назначава министри. И хиж да не се пречи, няма нищо общо с тая работа. Той го назначи. Три седмици аз поисках среща с министър-председателя. С Ямев. Във връзка с един скандалния случай за плажа в Свети Власт. Там е обседена държавна територия от собственика на една фирма. Аргументи, факти, снимки. Препратихме на министър на туризма. Министърът на туризма явно е адресирала писмото ни до някаква друга жена в министерството. Тя ни отговаря, че няма никакво нарушение. При което ние се видяхме принудени да снимаме обекта, да търсиме във... Да, както правите винаги, ама... Да, и го дадохме на вниманието и на министър-председателя. Може би защото той явно се е почувствал така обиден от нашето поведение, че изкарахме на светло неговите двама министри на финансите. Ама чакайте, те, що не се убедят от своето поведение, ама от вашето се убеждат? Не знам, питайте. Да. Ами добре, вие пък хубаво си помислете дали приятеля на Иво Прокопиев, Румен Радев, заслужава вашето доверие. Категорично казвам, че заслужава, защото не сме убедени в обратното. Добре. Но понеже говорим за 20... А между другото, започнахме с протестите. Да. Тези протести са срещу правителството, назначено от Румен Радев. Айде да видим сега. Не дайте така, защото тази драма не се развива от 2 месеца, тя е заложена... Не, то от 6 месеца на власт. Миналото, в никакъв случай не мислиш, че аз, който отутра влизам през изборна кампания, да... Ни за това преди това говорим. Да хвърля кал върху други, защото още не е доказано. И не искам в никакъв случай да твърдя, че това е и политически елемент, въпреки, че може и да го има. Но когато тези хора протестират специално справедливо миньорите,
защото за транспортните фирми не съм много убеден, че всичките са изрядни. И там е отговорността министър на регионалното развитие, когато казах, че има отклонени средства, да каже точно на коя фирма, а не да говори по принцип. Точно така. Както говорим и за министъра на економиката, развива дъвката с банката за развитие. О, моля нали? Се. Ами говоря къде отидоха ти фирми. Защо ни ги казаха да ги знаеме? Ами електромобилите, какво става с тях? Ами, ще ги произвеждам ли кошпред? Мен е темата за електромобилите не трябва много да се афишира, да смятаме, че решаваме проблема, защото никой не задава въпроса след това какво ще става с акумулаторите. Вие екологично подхождате. Да, да, особено в България. Да. Където виждаме, че говорим за разделно... Ще питаме Бобокови. Те пишат на съветниците на президента. Но темата не е толкова елементарна, както зелената сделка. Кълнем се в зелената сделка, но някъде зад нея наничат газовите дружества. Добре. Но понеже го попитахте господин... за 25-ти район. Да, това ще ви кажа. Това ми е последният въпрос към вас, че напредна и времето, господин Георгиев. 25-ти район, сериозна битка, винаги лидерска. Да, да. С кого искате да дебатирате от хората, които ще бъдат от други партии? Темата опазване на околна среда. С кого искате? Потребителски права с всичките. С всички искате да? Абсолютно всичките, защото аз имам един много здрав екип от експерти, той експерти на сериозно ниво, 10-15 години, които защитават тая кауза. И затова се чувствам много спокоен там, където имаме експертиза. Сега, нали, изберете, че няма да се знаеш, хора, споря няма. С лекар за COVID-19, защото аз сами го изстрадах и темата е много деликатна. Би да се знае, дали не знаете много. Но ви уверявам, че приемам това място, второто, защото то е избираемо, като оценка за нашата почтенност на еколозите. И също време за мен е това и осъзната отговорност, защото трябва да взема много активно отношение в кампанията и ви уверявам, как се казваше, дам и душа и сърце, ние там да вкараме поне трима народни представители. От 25-ти МИР, да, София. Да. Поне трима. Добре. И със своето поведение да дадем шанс на хората да разберат, че сме почтени хора и да имаме повече народни представители. Ами да, това предстои да го видим. Започва в петък пред изборната бъла надпревария. Имате си вече номера в листата. Имаме хубав номер 33. Да. И използвам вашето студио и да ви благодаря, разбира се, защото вие сте били изключително коректни към нас, представителите на екологласност и към мен специално. И аз съм ви уважавал. Благодаря ви, аз също. И за това разбирам, че тезите се изповядва в студията. Вие задавате въпроси, такъв като мен отговаря. Ако не смея да отговаря, той се разбира. Ако няма информация, съм убеден, че и вие го разбирате и за това уважавате. Но в крайна сметка използвам присъствието в студиото. Предела се да сме платени, както се казва, и да призова хората най-малко и заради мене, заради потребителите, еколозите, да гласуват с номер 33 за президент с номер 6. За президента с номер 6, но преди там да бутнете това копче на 6, съсетете. Ей, това, за което се говорихме с господин Личев, всичко е направено под неговата шапка. Извинете, за господин Личев с господин Георгиев, което се говорихме, всичко е направено под неговата шапка. Добре, господин Георгиев, всеки на принципите си. Благодаря ви за това участие. Ще видим как от тук нататък ще се развие кампанията и вероятно ще се наложи да разговаряме и още. Име поне на темата потребление и екология. Да, да, да. При задаващата се буря оцени. Да, благодаря ви много. Уважаеми зрители, останете с информационна агенция ПИК. Виждате, потока от новини е неспиран и не залива, така че следете всичко, всичко ще намерите при нас. Довиждане от нашия екип.